Значи, пирати корабокрашират и ги фащат местното племе, съответно канибали. И вожда излиза отпред и вика, гледайте само, момчета. Даваме ви едно предизвикателство, ако успеете, нали, да го спечелите, ви пускаме кораби, жени, храна, злато, каквото искате, всичко получавате. Обаче, трябва да изправите мъжеството, да напълните една кофа с пясък, да сложите и да успеете да минете целия остров. Ако не успеете, ще ви ядеме. И какво да правят? Сега трябва да се пробват. Капитана излязо наотпред и казва, айде момчета, аз съм, нали? Аз съм капитан, аз трябва да успея да го направя. Изправил си мъжеството, сложил кофата, сложил кофата, крачка 2-3 и кофата паднала. И вече всички се притеснили. Нали? Вожда вика, найме ще ви ядеме, това беше. И капитана вика, добре бе, вожда, дай още 2 шанса, нали? 3 пъти я пробваме, сега ако не успеем, яшни, там Коли ни прави каквото искаш. И вожда вика, добре, айде, давайте. И какво да правят пиратите? Излязъл най-младия, най-жизнен, изправил тоягата, сложил кофата. Убиваш бе, човек. Сложил кофата, минал половината остров, обаче кофата паднала. И пиратите вече, какво да правят? Един се кръсти, друг се поти, трети иска да се коля. Обаче накрая излязъл боцмана. Сложил кофата и минал целия остров, всички в шок назад, какво става? Вожда вика, не, това не мога да го повярвам. Искам да го минеш втори път, ако успееш всичко по 2 и се махате, изобщо все едно не сме ви виждали, все едно не сте идвали тук. И боцмана вика, добре, сложил кофата, минал пак целия остров. И вожда вече изяжда се, дава им всичко каквото искат и ги пусва да си ходят. Минало се седмица-2 вече, откакто пиратите плават, с 2 кораба, с жени, с храна, с злато. Обаче всеки ден го питат, боцмане, кажи как успява боцмане, бе, айде бе боцмане, бе, кажи бе. И накрая му писало на боцмана, излязъл отпред и казвам, момчета, боцман, ако не мога да върже един моряшки възел, какво може да върже, бе?